Ало, добър ден. Централна избирателна комисия. Ало, добър ден! Аз съм инвалид и не мога да отида до урната, но искам да гласувам. Чудесно! Тази година специално за вас сме помислили, господине. Ще има подвижна урна, която ще идва до вас. Единственото, което трябва да направите е да отидете до общината и да попълните декларация номер 6. Ама аз нямам крака. Не мога за хляб да отида, пък камо ли да гласувам. Ама Именно. искам. Да. Вие не ме чухте, най-вероятно сте и глух. Тази година имаме специална подвижна урна, която тя ще идва при вас, а не вие при нея. Единственото, което трябва да направите е да отидете до общината и да попълните декларация номер 6, че нямате крака. Аз не мога да отида да гласувам, защото нямам крака. Как да дойда до общината? Не може ли някой да ви изтика до тук, за да видим имате ли крака или нямате крака? Вие... Добре. Просто ми изпратете... ми се? Ви чакайте. Хрумна ми нещо. Изпратете ми снимка в цял ръст, за да ви видя как стоите без крака. Господине, аз нямам снимка в цял ръст, защото нямам крака. Не съм си правил снимка в цял ръст. Имам в лице, имам снимка. Айде, ще направим по скайпа видеоразговор и аз ще ви покажа как нямам крака. Чудесна идея. Лошото е, че аз нямам скайп. Вижте, кажете ми двете си имена и аз ще проверя в интернет. Имате ли крака или нямате крака? Да ви чух? Иван Петров се казва. Иванчи? Петров! Ванка? Да. Как си? Ама... Кито е! За малко да се хвана нещастник прост! Защо ме виждате вие? Не ви ли срам? Ванка, още ли ходиш на фехтовка, бе? Каква фехтовка? Аз не мога да стоя прав. Как за малко щеше да ме излъжеш? Ей, Иванка, не дай така, защото си изкараха къла. Вие ми се подигравате. Нелеп стана този разговор. Не се подигравам. Просто не може да има грешка. Иван Петров. Колко хора с такова име може да има? Колко може да има? Не знам колко може да има, но аз не съм вашия Ванка. Искам урната. Не знам как да ви помогна в тази ситуация. Значи, или си поставете крака, за да дойдете, или просто си гласувайте така, наушким. Прост народ, бе. Прост народ. То му го даваш, то ти отхапе ръка. Не знаят какво искат. Фанче, ще ми донесеш ли едно кафенце, ако обичаш?